След многобройни нервни сривове, подканями на майка ми да направя това видео, реших да пиша докато ям. Кога иначе ще имам време да пиша, освен докато ям? Искам ми се да ви изнеса тирада за Young Wars, защото което ми е в ума 24/7 през следните 4 месеца. Адски обичам този сериал. Може да се каже, че съм малко обсебена от него, защото после е толкова добър. Сега ще ме попитате, Яна, защо си толкова обсебена от него? Ще ви отговоря в това видео. Но първо, нека ви разкажа за какво точно става дума в Young Wars. Това е шведски телевизионен сериал, който се разказва за едно момче на име Вилхан, престолонаследникът на Швеция. Заради участието си в училищния бой, той е преместен в престижно училище на име Хилешка. Там Вилхен, или както го наричат приятелите му, Виле, се запознава с Симон. Момче от училищния хор, с който никой не иска да говори, защото е беден. За съжаление, във филмите и сериалите не се засягат много проблемите, свързани с тревожността. Като се има предвид, че те са често срещани и мисля, че това трябва да се промени. Сериалът Young Warriors се фокусира точно върху тези въпроси. Това носи утеха на хората, борещи се с проблемите с психичното здраве, като знаят, че те не са сами и могат да се идентифицират с тези герои. Почти мога да почувствам болката му, когато получава пристъп на паника. Когато плаче, това разплаква и мен, защото знам как се чувства. Виле е лесен за обичане герой, защото е толкова близък до тинейджерите. Нищо чудно, че именно той е главният герой. С Виле може да се свърши и всеки, към когото се отнесете несправедливо. Репликата на Кладо ще се спа е на директора на училището, когато обявява пристигането на Виле. Нека да се погрижим той да се изчувства изключително добре дошъл. Защо е изключително? Само защото той е престолонаследникът, вероятно. Друг пример е, че когато Виле не беше предал важен тест, учителката му беше казала: не се притеснявай, принцет, може да го направиш, когато си готов. Докато останалите имат лоши оценки. Виле мрази това. Аз също. Иска да се отнасят нормално с него, като всички останали. И аз искам същото. Това, че съм с някакво заболяване, не означава, че искам да ме третират със съчувствие и привилегии. Оценявам го, но не го харесвам. Но нека поменим тъжното настроение и поговорим за Симон! Обичам го, но не толкова колкото Виле, но все пак. Симон е обикновено момче. Аутсайдер, странното дете. Ролята е изиграна от невероятен певец Омар Рудбърг. Защо ли? Защото Симон пее в хора. Затова трябва и актьор да може да пее. А честно казано, не мога да си представя по-перфектен за тази роля от Омар. Симон е пренебрегнат от останалите ученици, защото е различен и от бедно семейство. Освен това, за допълнение, той има проблеми с баща си, който е алкохолик, так познато. А пък Виле, той има проблеми с майка си. Сега преминаваме към основния проблем в това шоу – хомофобията. Симон и Виле са гаджета, независимо колко пъти се разделят, после отново се събират. Те просто са подложени на голям натиск, защото връзката им не е нормална. Виле не е добър в това да говори за емоциите си без да вика. Трябва да добавя, че това отново се отнася и за мен, както и за повечето тинейджери, предполагам, както и да е. Това води до много недоразумения между двете момчета и до много караници. Не че е трудно да се обичат, а е трудно да се обичат, когато другите се опитват да ги разделят. Симон е тормозен от медиите, които го наричат използвач и с много други имена, които не ми е позволено да кажа, защото гледа деца. Това е твърде много за едно 16-годишно момче. Виле също е притискан от майка си, която се интересува от него само като престолонаследник. Тя е добра като кралица, но не и като майка. След голямата си къвга, Виле обаче, тя разбира грешките си и дори му позволява да свали короната и да продължи живота си, който иска. Ние сме в края на Young Warriors и края на този видеоклип. Не мога да повярвам. И всъщност не остана много за какво да говорим. Защо ли? Защото Young Warriors завършил с отворен финал. Не сте оставени с особено напрегнат край, а с красива история, която трябва да довършите сами. Не мога да обясня всички малки детайли, които Young Warriors има, които го правят толкова невероятен сериал. Всеки път, като го гледаш, виждаш нови и нови неща и си казваш: това има
толкова много смисъл, толкова много паралели и детайли, които го правят съвършен. Аз не мога да изразя колко много го обичам. Така че в заключение, моля да гледайте го. Няма да съжалявате. Надявам се това видео да ви накара да проявите поне малко любопитство и да го изгледате, дори да не е вашата чаша чай. Кой знае, може да се наничите по него като мен. И така, какво чакате? Това видео приключи. Гледайте сериала!